Здравейте! В този клип реших да кача, да ми изберете отбор, с който да започна менеджер мод и ще качвам епизодите в YouTube. Първият отбор, с който ще започнем е Дженуа. Втория е от Англия, както разбира се. И е Ливърпул. Трети от Франция и е Лил. И от Германия има Бар Леверкузен. Избирайте между тези 4 отбора и пишете за кой гласувате долу в коментарите. Ако събера някъде 4 гласа, надявам живи и здрави, ще качи епизода още утре. И до нови срещи!